Сега ще направим кутия с лимитираните български цветове, цвят Балканка. Дай, Пресли, да направим кутията. Аз съм добри, бе! Куки подарък, стикер, Метеора 52 Балканка, Метеора 45 Балканка, артистче, артист и Траутюнче. Като свършат и Траутиум екстра. Това са българските цветове. Правиме ви бокс. Стикерче и куки подарък. Да смените единични куки, защото на някои реки е задължително. И затваряме кутията. Ей, това е. И още нещо преди бокса. Дошла е новата въдица на Savage Gear, която е изцяло оранжева. В кутията забравихме да сложиме и късметче. Да видим какво ще се падне на късметчето тук. Опа! Ей,